специално за победителката на Авантюра БГ! Специално за тройката там довара, които си купонесват и си забавляват Купов Ноджо. А така усмихнете се, по телевизията ще гледават. Музикални подаръци за всички красиви уникатни точно тук, ляво на бок. Поздрави също така за Валентина, която панели не ги избира. Айде ми Стаменова! Можеш още бе, момиче? Не се отказвай! Твоите бивши мила пак ме убеждават, черпят без таки. Поръста вече, мина от текила на уиски. Нашата страхотна бутилка Джеймсън, която се търси своя стопани, най-щурата и луда компания тази вечер тук в Мочо. И така, сега ще помоля нашите претендентки за титулата Мис Авантюра 2010 да се заповядат при мен. Тук, заповядайте, момичета, часът на истината наближава. Журито взе много трудно решение, бих казал не абсолютно единодушно, дори бих казал, че много се колебаят или че дори не са стигнали до никъде. Затова сега ще направим нещо, което не сме правили друг път. Искам да викате за всяка една от нашите претендентки поименно. Става ли? Става ли? Добре, нека започнем така. Който иска Мис Август Десислава Стоянова да спечели титлата, да извика сега. Прилично. Който иска Мис Септември, Добринка, Доби, жената, която изяде най-бързо банана, да извика сега. Добре. И това беше добре. Двукратната победителка Мис Октомври и Мис Ноември, това е Виолета. Има ли кой да извика за нея сега? И накрая Мис Декември, Никол, очарователната Никол. Никол, много си сладка. Общо взето, дами, за всички вас викат, така да се каже, поравно. Все пак аз преди малко се пошегувах и исках просто да видя какво мисли и публиката. Но тя мисли горе-долу това, което и журито. И така, титлата Мис Авантюра 2010 печели Мис Септември Доби! Доби, която се справи и толкова добре с банана. Момичето с чорапите, лъчезарната, красива, прекрасна и уникална Доби. Честито, Доби, и ти ставаш лице на сайта avantura.bg и печелиш много и все прекрасни награди от нашите спонсори. Да си жива и здрава и много лъчезарна. Как се чувстваш? Добре ли си? Ами не съвсем. Искаш ли нещо да кажеш на хората, които са тук и да подкрепиха? Благодаря на всички, които ме подкрепиха, които бяха до мен през цялото време. Много ти благодаря, нямаш думи, но затова ни радвай със своите танци от тук до края на вечерта. Заповядай, тази награда е и за теб. Това е една от многото награди, които ще получиш. Тази торта също е за теб. Моля ти се, трябва да се погрижиш и за нея. Тя е осигурена, разбира се, от сладкарници Бордо и много други награди, които ще получиш след малко. А сега сбързам, преди да започнем отново с музиката и танците, да дам тази бутилка Джеймсън, която обещах, че ще дам на най-веселата, най-щурата и най-ширата компания. А за мен тази компания се намира точно тук. Заповядайте да се изпиете с здраве. Така, скъпи приятели, от тук нататък нощта не спира, напротив, продължава с пълна сила, с много музика, с много танци, много настроение. И не забравяйте, че един от най-добрите сайтове, а да не кажем, разбира се, и най-добрият сайт в България, това е avantura.bg, българският сайт за свободни комуникации и забавления. И така, продължаваме с музика, усмихвайте се и до скоро, надявам се. Чао ви, господа!
бях част от всичко това. Много добре, въпреки че много ме тревожите. Да, най-неочакваното, аз нищо от това, което се случи, не очаквах. Но то се случва. Да. Аз съм много щастлива, че бях част от авантюра. Благодаря на всички организатори. Нямам други просто. Сега искам да направя една поправка. Не, че бях част от авантюра, а че съм част от авантюра. Защото ще да се виждаме в следващите партиите или в следващите събития, които се плануват цялото 2011 година. Аз искам да благодаря на всички, които ме подкрепиха, които бяха до мен, които бяха част от цялото това събитие, които повярваха в мен. Благодаря за титлата си за авантюра. Това е голяма титла за мен. Що се отнася за моята личност, аз съм весела, атрактивна, провокативна и искам да пожелая на всички авантюристи все така напред и нагоре. Да се отдадат на авантюрата. Ами аз нямам думи, просто самия сайт, за пати, за това всичко, което организирате, защото това определено изпълва хората с много положителни емоции. Аз съм много щастлива, че съм тук, че съм част от това, което случва. Много благодаря и определено може да видите на мене, защото аз съм още да бъда част от това. Заповядай от Kia Intim. Това е фирмата, която ни осигурява една партньор и осигурява толкова бедо за всички участници, плюс наградите в конкурса. Олега, заповядай. Това е от Kia Intim. Доми, заповядай. Последния награда. Заповядай от Kia Intim. Много високо бедо.